Видеото е заснето на този звяр. Джирикс, дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пича, аз съм Преслав Етатрит Иванов и имаме зомби апокалипсис на ръцете си. Това винаги се случва в някакъв момент в City Skylines. Нямам никаква идея защо е направена играта да се случва това нещо. Но изглежда боговете са поводели. И верно не сме направили така. Навсякъде трябва да славам такива. И абсолютно навсякъде хората изведнъж просто почнаха да умират. Това не пречи на населението ни да расте. Просто поради някаква причина хората решиха, че амено латира. И до там. Амено латира и амена. Амена латира. Амена латира стана. Стана сериозно амено латира. Това е сериозен проблем, защото по този начин ние имаме зомби апокалипсис. И това, което знам, е, че трябва трафикът ни да е относително празен, за да няма никакъв проблем с тези ретардски работи, нещата да се оправят. Сега, имаме много сериозен проблем. И то е, че ако ние искаме да имаме трафик, който е адекватен, тотално трябва да си променим отношението. Добре, постабилизира се. Тотално трябва да си променим отношението към начина, по който ние третираме пътищата си. Защото това, което започва в момента да се получава е, че тази централна магистрала, освен че е супер крива и непрактична, е и много вредна, защото в града ни живеят вече 70 000 души. И тези 70 000 души са тотално неспособни да направят каквото и да е. Сега, ние имаме няколко варианта на процедиране. Първо, можем да махнем всички магистрали, без изключение, всички тунели, които сме прокопали, и да създадем мрежа от подземни магистрали, която ще касира основната част от трафика, свободно гравитиращия трафик през града. Сега, това не е лошо, но ние вече имаме нещо, което изпълнява тази цел. И това е този голям мост. Сега, този голям мост, естествено, има алтернативи. Но въпреки това смятам, че големият мост е най-добрата от тях. Можем да направим нещо малко по-различно. Можем да направим един алтернативен голям мост, друг голям мост, който след време ще иземе, може би, изцяло функцията на братци. И този голям мост би изглеждал, например, малко по-голям ще бъде изцяло успореден на края на града и ще бъде буквално на края на града. Ще има по-адекватна връзка, Сокерес Джанам ще се разкара най-накрая. И другото нещо, което може да направим, ето тук, на самия вход на града, да теглим едно кръгово и да направим много магистрали, които минават през града. Примерно ще има една магистрала, която ще влиза директно в центъра. Ще има друга магистрала, която ще минава така и ще се свързва тук. Една мрежа от подземни тунели. Защото това, което се получава в момента е, че града ни е окей от към трафик, до момента, до който не започнат да живеят 70 000 души в него. Нали се сещате, че когато започнат да живеят 70 000 души в този град, започва да става малко по малко страшно. А това са само 70 000 души, което не е толкова много. И мисля, че ако си преструктурираме града, ако хубаво си преструктурираме града, ще можем много по-добре да направим така, че трафика ни да върви добре. Доказваме в момента, че сме разбрали как работи трафика. Факта, че единствените натрупвания са на най-първото ни кръгово и на другото ни най-първо кръгово, е показателен за това, че нещата не са лоши. Нещата не са никак лоши. Тези двойни кръгови, които започнах да правя, също много ми харесват. Това са супер интелигентни системи за придвижване на трафик, защото това са връзки, това са възели на пътни възели. Проблемът е, че ако направим тази голяма мрежа от магистрали, тя трябва да,
да има йерархическо ниво на тунелите. И мисля, че метрото ни трябва да бъде най-плитко, защото ние не можем да си позволим друго яче. И другото нещо, което си мисля, че метрото трябва да направим предварителна идея за това как ще изглежда метрото, защото ако нямаме такава, то ще стане пълна мешана скара, а ние не искаме мешана скара. Ние искаме да знаем примерно, че ако си погледнем града, поглеждаме си града и знаем, че имаме квартали тук, квартали тук, квартали тук, квартали тук. Искаме две линии на метрото, които се засичат някъде по средата и примерно, подобно на Софийското метро, всяка линия се разклонява на две части. И знаем, че имат много общи спирки и малко такива разделени спирки, които обслужват по-частни неща. И можем пак, подобно на Софийското метро, да направим един ринг. Смисъл, това не е Софийското метро в момента, това е плана за Софийското метро. Един ринг, който свързва, разбира се, спирките на метрото, който ще трябва да минава под залива. Това ще бъде много сериозен инженерен проект. Но наистина аз започвам да се тревожа от състоянието на нашия трафик. Състоянието на трафика ни не е лошо. Не е и добро. В пиковите часове започва да се усеща. А може би пък е даже много добро, не знам. И друго нещо, което мисля да започна да правя, но това ще изисква изключително да бъда съсредоточен, е да използвам 6-лентови еднопосочни пътища, т.е. ето тези работи, вместо магистрали, защото поемат два пъти повече трафик от магистралата. Два пъти повече трафик от магистралата. Ограничението на скоростта обаче е 60. Ограничението на скоростта тук е 100. Обаче, това не е проблем, тъй като просто не е проблем. Те не се движат с 100. А може и да се. В смисъл, очевидно колите тук се движат по-бързо от колите тук, които се движат. Но другия вариант е просто наистина да създадем огромна мрежа от подземни магистрали. Хубавото е, че в момента този град е поправим. В смисъл, ясно виждам как можем да поправим този град. Докато предишни градове, честна дума, примерно стария ни град, нямах никаква идея как по дяволите бихме могли по някакъв начин да го поправим. То беше безумен. Той наистина беше безумен. Сега ще направим едно интересно нещо тук. Ето така. Ето така. И ето така. Искам да създам малко обмен. Това са еднопосочни улици, не знам дали забелязвате. Малко обмен е така на възможности. Така, тук ще... Както виждате, имаме индустриален демант. Аз искам да имаме голяма индустрия. Тук имаме влакове, имаме гари, което е супер, защото тези неща могат да се оправят сами. Трябва да разкарам светофарите, разбира се. Защото светофарите не са хубаво нещо, пичи. Няма светофар. Тук го махнах, тук го махам. Тук няма, тук има махам. Искам това нещо да се превърне в продължение на този индустриален квартал. Просто ще тегля четката тежко. Но за целта ми е необходимо да построя малко улички. Ето така. Нещо ето такова. Нещо ето такова. И ето такова. Това прилича на иероглиф. Прилича на тежък иероглиф. Да го продължим по същия модел. Ето така ще минава тук. Ще се свързва ето тук. Не искам града ми да бъде дисконектнат. До сега правихме града дисконектнат. Не е хубаво града да бъде дисконектнат. Мисля, наистина не е хубаво да бъде дисконектнат, защото дисконектнат град е дъжен град. И сега ето тук имаме супер много ново място за каквото ни хрумне. Само трябва да разкарам светофарите, защото светофарите в тая игра ме карат да мраза тая игра, разбирате ли? Толкова са проблемни. Имаме демант за индустрия, имаме демант за жилища, което е супер, което означава, че са застроили онези работи. Тук имаме едно последно местенце, където искам да прокарам уличка. Даже знаете ли, може много е така хубавко да я направим. Ето така. Хоп. Хоп. И разбира се,
Хоп. Хоп. Бум. Махаме двата светофара, които създадохме. И цялото това нещо, което няма да е... Ето тук ще имаме малко комерс. Искам да хвана комерса от ето тук. Искам да хвана комерса хубаво от ето тук. Искам да продължа комерса хубаво ето тук горе. Където съм си наумил, че ще бъде комерциална зона. И всичко останало искам да бъде индустрия, дърво индустрия. В смисъл екологично чиста индустрия. Е така тук също. Така близо до кръговото. Искам те места... Не, има достатъчно пространство. Има предостатъчно пространство. Да, комерсът създава малко шум, но това е ниска цена за плащане. Не ме тревожи то, което от тук можем да го хванем. Идеално, ето така. Идеално, ето това е комерциалната зона. Искам този квартал с полиситата да се хване много, много, много хубаво. Момент, ето така с голямата четка искам да се замажа, искам да се знае, че това е индустриалният квартал. Даже директно искам да си оградя зоната, която съм си харесал за този квартал. Изцяло, смисъл ендгейм. Ендгейм зоната, която съм си харесал за този квартал. Няма какво да я пестя тук, я чакайте. Можем да го направим малко по-хубавко. Е така, тук ще го оправим това, ще го махнем и почваме. Оп. Бум. Разкош. Разкош, бе. Разкош, бе. Зато тук ще го направим. Хоп. Е така. Е така. И съответно... Ето така. И ето така. Ето така. Да го замазваме. Ето цялото нещо ето тук. Тук фащаме по-малката четка вече. Фащаме по-малката четка вече. Правим го така. Правим го така. Ето тук Сарафово. Цялата част от Сарафово влиза към този квартал. Разбира се. Как можем да пренебрегнем летищата? И общо взето... Опа! Общо взето до тука всичко плътно как си трябва. Е така. Мога ли да направя един чиз? Чизът ми излезе през носа. Малко тука. Но не е толкова лош чиза. Не е толкова лош чиза. Даже мога да бъда малко по-агресивен. Ето така. Хоп. А това тук да си го хвана и да си го мацна. Разкош. Разкош просто. Така че горе-долу така си я представям тая комерциално-индустриална нежилищна зона. За тук като ти се щупи колата, идваш тука. Като имаш проблеми с властите, идваш тука. Просто това е квартал, тотално различен от кварталите, в които живеят хора, маалите, в които живеят хора. И отново правя друг квартал, защото City Skylines не може да ми прочете мозъка, че искам да свържа оня квартал с това, както и да е. Не пречи. Така че ето сега това нещо тук трябва да го хванем и с едно хубаво движение на ръката. С едно хубаво движение на ръката плок. За да е относително равно. Ето тук хубаво движение на ръката плок. Вау, това стана бомба! Запълваме едно хубаво движение на ръката. Искам ето така. Плок. Трябва още. Блок. Добре. Да, цялото е маркирано. Това е най-голямата бургаска зона. Това дори не е мястото, където ще бъде нефтохима. Да, трябва да маркираме съответно. Ето, тук имаме... Да, имаме такова. Пащаме това нещо. И правим цялата немаркирана зона тук. Бум! Индустрия. Нямаме водопровод. Трябва да правим жилищен квартал. Със сигурност това няма да бъде последния епизод на тази поредица, което предполагам, че някой от вас се радват. Аз обмислях с тези епизода да приключа, но искам да довърша този град до някакво завършено състояние. В смисъл, не искам да го зарязвам. Искам наистина да го докараме до ендгейма. Искам да видя колко голям може да стане така, както сме го тръгнали с концепцията, с идеята.
специалните усилия, които влагаме за трафика. Аз съм сигурен, че може да реформираме трафика. Всъщност, ще остава на вас. Писна ли ви тази поредица, пичо, или не ви писна? Ако искате да продължим, ще продължим. Ако не искате да продължим, аз ще я доиграя. В смисъл, аз винаги така, като остане някоя поредица, която ми е много интересна, си я доигравам. Когато, нали, вие спрете да искате да я гледате, аз я доразцъквам. Мен си ми е готвено така нещо, в което съм вкарал толкова часове да си го доразцъкам. Мисля, че тук се оправихме с тръбите. Токът ще бъде мазало. Но аз мисля, че те ще започнат да изникват тези местенца, основно на местата, на които ще се докоснат до тока. Имаме голям жилищен демант. Ей, хората се качват малко. Трябва да им направим нов квартал. Мисля, че най-очевидното място, на което може да продължим квартала, е Шикермала. На юг. Обаче само част от трафика, който влиза в Шикермала, влиза от тук. Тоест, ако аз, например, толкова Марко гони от известно време, ай кът сниме, де. Не, няма да бягаш. Вижте го. С лакът. Смъртта на един комар. Вижте какво стана от него. Ау, екзекуция! То комар го дебна от първи епизод. Е, така буквално му набих един лакът върху купата, беше кацна. Може да видите какво стана от него. Ето тук, вижте. Виждали се? Това петънце. Е това, което стана от комара. Бати, господа, е така само. Бам, бате. И легна. Да. Иска ми се да ги накарам да използват ето това слизане от магистралата. Което естествено аз ще променя, нали? Няма да го остава такова. Защото се убедих в това колко ценно нещо е кръговото движение. Кръговото движение можем да правим каквото си искаме с него. Кръговото е най-якия начин за слизане от магистралата. Тоест, искаме да направим изход от магистралата. Няма проблеми. Момент. Ето така почваме. Хоп. Ето така. Аз съм ретарда. Качи се нагоре, бе. Ето така ще стане по-добре. Така. Хоп. Тук не мога да го оцелим хубаво. Значи, трябва да мислим алтернатива. Проблемът е, че за да го направи идеално кръгово, за да направи идеално кръгово движение, ми е необходимо да го направя малко и след това да го апгрейдна. Но понякога колоните не са съвсем съвместими. Което е тъжно. Защото колоните си пречат. Ей, тук стана бомба. Това е до ето тук. Тук най-лесното нещо е да разкарам релсите, да си я направя кръговото и след това да наместя релсите по кръговото. Ето така. Ето така. И ако мога да го апгрейдна на магистрала, ще бъде the fucking dream, ама едва ли. Добре, бе. Вързани тук с колоните. Каква е посоката на движение? Това не е посоката на движение. Усетих, че е наопаки. Усетих го, че е наопаки. Така. И сега, я да видим тези релсички. Как ще ги шмугнем. Да направим нещо готинко. Ето. Не. Няма да е готинко. Ще бъде обикновено завойче покрай кръговото, но какво да се прави понякога? Понякога и така върши работа. Сега, това, което трябва да направим, за да функционира кръговото, е да направим тангентите. Тоест, това, което забелязах, е, че най-лесно тангентите се правят ето така. Тук ще пречат ли релсичките? Те релси са бомба. И по принцип би трябвало, без никакъв проблем. Това ще е късо. Това няма да мога да го апгрейдна на магистрала. Сега ще видите. Гарантирам. Това не стана. Това стана. Тези пътчета действат много добре. Просто са
Нещо ето такова, нещо по-широко. Ето така. Сега това вече би трябвало да мога да го апгрейдна на магистрала. Ето така. Трябва внимателно да следим посоката. Това е правилната посока. Това е грешна посока, сменяме посоката. И това не мога да го оправя. Ще трябва да е по-широко. Ще трябва да е по-широко. Така, това тръгва от ето тук. И прави нещо ето такова. 1300. Ето тук. Може би ето от тук. А така, и това вече би трябвало да няма проблем да го апгрейдам. Насам. Сменяш посоката и ето ни го, ето ни го кръговото. И сега, това кръгово от тук. Получих възможност да оправя цялото това нещо, между другото. Току-що изхъбих възможността да изправя този крив път. Ама аз ще го изправя, смисъл... Не ме устройва така. Този крив път ще бъде изправен. В смисъл... Може би ще трябва да направя някаква схема с кръговото, обаче искам този път да бъде прав. Нещо ето такова. В смисъл, ако това стане, ще съм много благодарен. Ето, така е идеално. Така е идеално. А то път е прав. Това означава, че ето тук мога да оправя тези криволи. Макар, че тук не бих искал това да бъде булевард като цяло. Това нещо, ако може да не бъде булевард, ще бъде супер. Мога да махна то изход от кръговото. Това е голямото кръгово. Не съм го решил. Но със сигурност това, което ще направя сега извън кадър за следващия епизод е, че ще разрасна шикерма Алана сам много. И със сигурност ще направя още поне две кръгови за изход, може би даже три. Ето тук ако направя. А пък дори мога да разкарам магистралата и да я направя направо. Зато ако ще правим такива масивни експанзии, по-добре да използваме и тази част тук. Я да видя индустрията позапълни ли се? Все още е много наситно. А тук запълни ли се офисчеста? Уха! Още един ринг с офиси направихме, пичуй. Доволен съм. Това е всичко за днес. Надявам се епизодът да ви е харесал. За вас с най-голямо удоволствие бях Преслав Трит Иванов. И разбира се... До скоро! Чао-чао!